Ми, знаете, Франция е огромна сила. Изключително труден матч очаквам. Но аз знам, че всеки един от момчетата, който влезе да играе, ще си остави сърцето на терена, така че ще направим всичко възможно да победим този толкова силен отбор на Франция. Кое най-много те впечатлява в отбора? На петлите, тъй като знаем с какви футболисти разполагат, но със сигурност имат и слаби страни. Видяхме ги дори в гостуването ни там. Естествено, че всеки един отбор си има слаби страни. Въпросът е, че трябва много добре да ги разучим, да видим къде са им слабите и силните страни и така колкото се може по-малко грешки да правим. Естествено, нали, да се поздравим с успех. Днес ще се съберем като цяло за лагера с националния отбор. Те първо ще говорим за отбора на Франция. Предполагам, че може би тази тема ще е от 93-та година, така ще се говори. Тя ще се говори естествено може би още 100 години, че и повече, защото тогава направиха невероятен матч нашите национали и във Франция успяха да победят с 2-1, с което да се класират на световното. И аз се надявам отново и ние с този матч с Франция, ако може ние да влезем в историята, защото все още имаме шансове за класиране, така че ние, пак казвам, ще дадем всичко от себе си и двата мача да ги спечелим.